Готови ли сте да пиете тази вечер? Готови сме, идваме тук. Тук ще пием. Как е настроението? Всичко? Настроението е пред напиване. Пробвали ли сте различни алкохоли, които са тук? Имате ли си любими предпочитания? Какво обичате да пиете вечерта? Джин. Любимия ми коктейл тук е магданосче с джин. Много се радвам, че казахте джин, защото днес ви предлагаме да пробвате много специфични джинчета. Те са на Potion Distillery, нови български джинчета, които са Mana, Wicked или Health Potion-ки. Кое ви харесва най-много? Интересни ли са ви? Ами аз бих пробвал този по средата. Червеното. Синьото. Аз бих загрял с първия, синичкия. С синички. Добре, сега ще ви налея по едно шотче, да ми кажете дали ви харесва. Здраве. Next. Какво ще кажете? Харесва ли ви? Да, много е приятен. Супер. Значи много е готин синичкия, много е свеж и бих изпил още 5-6 такива даже. Супер! Ами ти? Моят беше малко силен. Нали ще загряваш, ще разпаваш вечерта. Добре е да имаш хубав старт. От този шот почват нещата. Искате ли да ви налея по още едно шотче? Да не стане опасно. Няма да става опасно. Още едно синичко и едно оранжево. Супер. Айде. Това е добро. О, това е много интересно, да. Супер, много се радвам, че ви харесват. Харесва ни, да. Искате ли по още едно шотче? Не. След мъничко.